Нали си и моите малки тайни? Трябват ми само лук и пилешки гърди. Нарязвам ги, запържвам ги до златисто и остава единствено да добавя Фикс Маги малки тайни за пита кавърма смеса с вода. Фикс малки тайни е революционен продукт, с който приготвяте кулинарни чудеса. И резултатът винаги е... Как сготви толкова вкусно? Малка тайна. Маги фиксове. Малките тайни на големите ястия.